Здравейте! Започвам прегледа на каталог януари 2021 на Oriflame с най-изгодните оферти с цел да ви облегча във вашият избор. За съжаление, докато се организирам, първата краткосрочна оферта, която беше от 1 до 10 януари отмина. Това беше една основа за грим. Не ползвам основа за грим и нямам да ви кажа... Не мога да ви дам никакъв съвет дали е хубав, дали е добър или лош този продукт. Но пък съм си поставила за цел да проуча темата и когато направя видео, ако имате интерес, следвайте ми канала, той ще ви извести, че съм пуснала това видео. В момента тече оферта от 11 до 20. В тази оферта е включен нощен серум от серията Diamond. Много е хубава тази серия, а самият серум, целта му е да озари вашата кожа и да предотврати състаряването на лицето. Както знаете, серумите са много по-активни от нощните кремове и дневните кремове. Те проникват в по-голяма дълбочина и действат по-активно на вашата кожа. Третата декада, т.е. от 21 до 31 януари, ще бъде тази парфюмна вода. Не съм я ползвала, не мога да ви дам отзиви, но пък като гледам тази лилава опаковка, си мисля, че това е свързано с една страстна жена или жена, която иска да предизвика мъжките сетива. И така, продължаваме по-нататък с тези оферти, които са валидни за целия каталог. И една много изгодна оферта от страница 132 е това масло с авокадо, което е за тяло и за коса. То е от серията Love Nature и да знаете, че на каталожна цена е 16,90, а тук е само за 5,49, но има едно условие. Трябва вече да имате в кошницата закупен сложен продукт от страница 102 до 131. Аз си направих труда да проверя какви продукти се предлагат в тези страници и това са продукти от серията от грижа за лицето и Wellness серията. Да ви кажа, аз това олио го получих като новорегистрирана от моята първа стъпка. Знаете, там има една програма. Не го ползвам за тяло, но пък го ползвам като течни кристали и съм много доволна и искам този продукт сега пред вас да го реабилитирам, защото много мои познати имат негативно отношение към него. И знаете ли защо? Защото го използват големи количества. А той, за тези от вас, които използват течни кристали, той се нанася след излизане от баня. Когато само сте си сложили хавлията на главата да ви попие излишната вода, махате хавлията и от този продукт взимате само 2-3 капчици, разтривате между ръцете и само връхчетата трябва да подхраните, да хидратирате това, което вече ви е изтощено. Не може да постигнете качество с количество. Когато разглеждах изгодните оферти, ето тази пилинг маска, си я кръстих оферта Попонай, както детското предаване, защото е изключително изгодна. Просто дрехота да не се купи. Миналия месец беше 9,99, ако си закупим астаксантин, а този месец 1 лев надолу 8,99, че получавам и подарък лента за коса. Много е хубава маската. По инструкции трябва да си нанесете на чисто лице, да постоите 20 минути с нея и след това с леки въртеливи движения да направите лек пилинг. Да ви кажа, при мен това не се получава. За 20 минути маската изсъхва и аз какво правя? Навлажнявам си леко ръцете и когато започна да масажирам лицето, маската се навлажнява и постигам този пилингов ефект, който се препоръчва. Много е хубава маската, много е хубаво усещането след това за едно добре подхранено, чисто изчистено лице. А за този продукт, който също е на оферта, просто трудно ще се спра да говоря, защото това е едно измиващо олио, което съдържа 6 есенциални масни киселини. Той е моят фаворитен и един от топ продажните продукти на Oriflame. Решила съм да направя отделно видео за него, затова за момента само ви казвам, че това е един продукт 3 в 1. Нямате нужда от мицеларна вода, нямате нужда от памучни тампони за премахване на грима, нямате нужда от допълнителен гел за измиване на лицето. Особеното е при неговото използване.
че взимате една помпичка, така с пръстите, разнасяте го между пръстите си и после започвате да обтривате лицето с кръгообразни движения. Вие ще усетите как фондите на ви ще се разтвори, спокойно може да си пипате очите, не дразни. И в момента, в който прецените, че вече гримът се е разтворил от тези масла, тогава си навлажнявате леко ръцете и продължавате с тези масажни движения. Ще усетите как това олио се превръща в пяна, но не като такава пяна, както във ваната, нали? А ще бъде само като под формата на гел. Продължавате така, докато на всички места достигнете и го превърнете в гел, отмивате. И да ви кажа, след това лицето ви е толкова чисто, толкова меко, за суха кожа, просто е уникален продукт. Който има суха кожа, веднага да го слага в кошницата, още повече, че той на продажбена цена е 34,90, а в момента е за 22,99. Тук сега ще ви покажа една оферта, обаче тя е само за хора, които имат клиентски номер. Излиза още много по-евтино. Още една много изгодна оферта. Тази маска от серията Optimals е нов продукт. И съдържа два вида глина, зелена и бяла. Бялата се нарича каолин, ако сигурно сте го чували това име. Освен това има в състава си бяла коприва и бял репе. Ето той се вижда там в вазичката, потопен. Какво пише на самото бурканче? За всички типове кожа, изчиства самата пора, стяга я, предава един сияен вид. И хубавото е, че премахва излишната мазнина, без обаче кожата да е суха. И все пак си мисля, самия факт, че тази маска премахва излишния себум и прави кожата матирана, ще бъде изключително подходяща за хора с комбинирана домазна кожа. Просто при тези клиенти ще усетят най-добре ефекта от тази маска. Тепърва ще слушаме някакви отзиви за нея. И отново можем да закупим 2 броя от тази маска, но третият вече става безплатен. И няма да се умра да повтарям, че ако имате клиентски номер, цените са още по-ниски. Продължаваме с една спирала, за която, да ви кажа честно, нямам никакви коментари. Четката е силиконова. Има клиенти за и против силиконовата четка, но в момента аз вече имам поръчани 3 броя. Предполагам, че най-вероятно цената е била определяща. И да ви кажа честно, аз не бих си я поръчала дори на тази цена. Не защото цената определя качеството, а просто защото е описано, че прави миглите дълги, извити. Това, което аз нямам нужда, аз търся по-естествен ефект на моята възраст. Но пък ми направи впечатление самата четчица, казва, че е като ръчички. И това ми фокусира вниманието, защото аз имам редки мигли, като спиралата е по-тежка, те ми стават на снопчета. Така че четката малко така предизвика моето любопитство и вътре има антиоксиданти, витамин Е. Мисля, че беше единият сега в момента, не се сещам както и да е. Но за 3,49 защо да не пробвате? Просто е грехота да изтървете тази оферта. И продължаваме с двата крема, които са на последна страница от каталога. Тук ще ви разкажа една кратка история, която е най-добрата реклама за тези кремови за ръце. По-скоро ще ви разкажа за крема, който е с червената точка. Клиентката имала здрави, хубави маникюри до момента, в който започнала работа към кухнята на един ресторант. Знаете, там са води, препарати, ръкавици и загубва целият блясък на ногтите си, кожата се наранява, ногтите си начупват и тя тогава купува този крем без особени очаквания, но се оказва, че кремът и възстановява и кожата, и ногтите. И той за това се казва подхранваш за ръцете и подхранва и самите ногти. Освен това, нейните колежки, когато тя се слагала от този крем, казва, ти пак замириса на сладко. Това се дължи на маслото от макадамия. Така че това е най-изгодният продукт за годината. Предлагам ви да се възползвате. Добър избор и за подарък и даже. За следващата оферта, парфюмната вода Sophie Verfroher, т.е. този парфюм е за жени, вече има мнение, това е парфюмна вода и тази оферта важи за целия месец, не както предния парфюм от 21 до 30, цената му е 19,99, ето аз го имам, почти съм го изразходвала, на мене ми харесва.
Ако вие може да си представите какво е съчетанието от джинджифилов цвят, сладко сандалово дърво и касис, то това е вашият аромат. Не е сладникъв. Аз лично усещам този леко дървесния аромат. Харесва ми. Използвам го, както виждате, колко ми е останало от шишенцето. За тези, които обичат да оближват тялото си много отвътре, също има много изгодни оферти от Wellness категорията. Това са хранителните добавки на Oriflame. Wellness буквално от английски означава да си здрав, но в днешно време това е дума с по-широко понятие, да се храниш правилно, да изглеждаш добре, да имаш здрав дух. Да ви кажа, в началото бях изключително скептична към продуктите на Oriflame за нашето здраве, защото все си викам, козметична компания, пък и хранителни добавки, нещо не ми се връзваха нещата, но след като проучих какви са съставките, че начинът на производство е много качествен, пък и взе да ги използвам и видях, че има резултат от тях, от този момент нататък се възползвам от всяка оферта и всяка възможност да се запася, защото аз обичам да се грижа за моето тяло, но и обичам да пазарувам разумно и икономично. Затова сега ще ви разкажа за някои от тези оферти. Едната оферта, която по принцип винаги присъства в Oriflame, това е програмата 3+1, което означава, че закупувате 3 продукта, те са там определени продукта, купувате 3 и четвъртият ви е безплатен. Обаче, ето сега на този слайд ще видите кои са тези продукти. Какво обаче е добавено към тази оферта, към тази програма 3+1, това е подаръкът за този лилав красавец. Това е шейкър. Той е по-нов. Oriflame имаха един по-стар модел. Този е по-нов, защото вече в него, когато отивате на работа, се слагате дневните дози витамини и минерали, омега-3, астаксантин, слагате си от протеиновия шейк, който е в прахообразна форма, има си отделно легенче, така да го наречем. И на работа, когато решите да пиете шейка с вода, с кисело мляко, с прясно мляко, с каквото прецените, слагате дозата протеинов шейк и го разбивате с шейкъра. Така че това ви е подаръкът от тази програма 3+1. Препоръчвам ви този месец да се възползвате от тази оферта и да си закупите златните капсули на Oriflame. Така си ги наричаме между нас. Много е дълга темата, просто е необятна. Пак ще правя отделно видео за абонатите, ще имат възможност да проследят кога ще го пусна. Сега само ви казвам, че предотвратява възпалителните процеси в организма и е много полезно да го приемате. А за мултивитамините и минералите просто няма какво да обсъждаме. В момента и те са на изгодна оферта. Има за мъже и за жени, просто има разлика в състава според нуждите на женския и мъжки организъм. Тази опаковка е за 2 месеца и съдържа препоръчителните дневни дози. Аз съм ги проверявала и наистина, мой познат, да ви кажа, както ги ползва, констатира, че е отслабнал и аз му вярвам, защото наскоро разбрах, че хората, които имат наднормено тегло, всъщност при тях клетката е гладна и тя е гладна точно на витамини и на минерали, така че не пропускайте тази оферта. Има един отново вариант за клиентите с клиентски номер. Има комбинация между тези 3 продукта. Ето, на много изгодна цена, но регистрирате се, получавате си клиентски номер и се възползвате от всичките предложения. Това бяха офертите от каталог януари. Много се надявам да съм ви била полезна и ще повторя това видео през месец февруари, когато започне новия каталог. Ще се постарая да го направя по-навреме. За сега от мен довиждане и ще се радвам да станете мои абонати. Чао!